Беше, че това е един нещастен човек. Но такива като него има много, Здравейте. трябва... Сега ще се наложи да махна тази конструкция там Няма смисъл да се спори. над камината, Трябва да се наблегне на хората, които искат да знаят. за да хвана ниво Интересуват се. там, където е тавана. На тях да се помага. Той ще е една идея Приятели, можете да поръчате много нисък безплатни левел. книги на духовна и здравословна по-ниско ниво от този под това видео. таван Благодарим от сърце и на по-високо всички ниво хора, които този, подкрепят където крие каузата, на която тригер. планина сме посветили животите си. Горе-долу става на Нека 3 всички нива. заедно работим за пробуждането на българския Това. народ и идването на една много по-светла И епоха в живота на После хората. вече ще И няма направя да е конструкцията далеч деня, да когато ще е се равна поздравим с с тавана. общия успех. Сега в момента с 100% няма да излезе. Просто исках да пробвам тази извивка, дали ще мога да я направя въобще, защото е много трудно. Тя не е на 90 градуса, тя е на някакви измислени градуси тук. И Какъв беше пробвах, то даже това парче не е добро, трябва да направя ново, тъй като ъгъл го няма. Или пък нещо повече. Оставете го така, защото ми очаква един много вълнуващ анализ и нещо повече. Ставайте направо. Следва демонтаж. Ами, трябва да дойдеш. Само и така 10 години по-късно, те са разграбени, не знае, той беше това и сега се върна, не знам какво се случва по него. Не, изкарай го това Чачва малко. селото и контейнерите се стоят там. Тук кметите ми предупредиха, че има мечки и други Хване го ти отгоре, аз отдолу. вълци. Там ще го привлача до мене. Айде да. Аз да чакам, ама. Там казахте, които доктор Фермич каза, и да продължаваме? това Не знам, да. Дай да го сваля долу. Стой, стой. спрей. Да стига. И тук 30 минути. Те бяха хората. Се пускай надолу. Спрей, да. Бегай малко. Задръж това да не се плътне тази след. С малките и... Абе, да, тогава, че така. Нека да се спуснат пръстите, да се спустява. Майче, трябва още един стол. Не, така е добре. Готово е. Добре. После това ще си го връзнем. Не, бе, това ще го качаме. Така ли? Ами. Като навържиш там, те не са много, 4-5 са. Трябва да се погачва си. Това дърво багера го събори, трябва и него да махна. Искам да идва вече 28.
А, леле, какво дежавю само, майко? Някакво дежавю ме удари. Ох, да. Това е вече друго. Добре. Кое? Не. Няма проблем. Важното е да има бигли. Дали са наклонени, къдрави, прави. Няма никакво значение. Важното е да има желязо от този бетон. От бетоня. Както казва великият Коврат Пулев. Всичко е битой. Чакай, че тук една майсторица съм пуснал. В YouTube една майсторица съм пуснал, мажик, нищо не чувам. Ко викаш сега? Да. Абе, ти знаеш, че аз не съм сложил тези тръби и сигурно всичко долу е вир вода. Ужас. Най-не съм на кефен, че и тази година сме скучили. Нищо. Нищо не мога да направиш. Сега вече ги гледам профилите, де залепям магнита. Ма поглеждам къде е профила по 10 пъти, където съм залепил магнит. Сега с пяна тук да опуша. Човек, те гради са станали като бетон. Градите
Проблема е решен. Вече. Може би. Гледам малко. Вертикала се наруши. Да. Но това е поправимо. Тук вертикала се наруши. Сега ще върна този профил назад малко, за да се изправи. И мисля, че няма да има никакъв проблем. То не е малко. Като гледам се е доста. Да. Топличко е. Росен е на море, ама той май днеска стръгва. Той винаги е да се тръгва, колкото и да е море. И да. Ако не си за 2 седмици. Да. И пак на следващата неделя се тръгва. Няма къде да идеш. Защото си на работа. Викаш в неделя е задължително да се тръгнеш, някаква неделя. Значи, неделите не са хубави хора. Аз не харесвам понеделници. Той неделите са същите. Ние да ти харесва. В неделя ти вече се носи на работа. Понеделника било много начало. А? Понеделника било много начало. А, да бе. Кой пък иска постоянно да е с ново начало? Много начало за нещо. Ново начало, това означава, че си сложил на нещо край старо. Да. Не харесвам да слагам край на нещо старо. Сега има предвиждане. И тя е права. Нов шанс за нещо да се развиеш, да направиш. Тя много я че тази година няма да се заведе от ето на море. Това си не трябва да го Ани, Да, ела моля те. малко съм неподходяща. Ела. Сложи ми винтите, там падат по земята някъде. Добре, ще ги събирам. Пак сигурно ще падне, така че стой. Добре. Нещо тук се Искаш ли да се замота. кача да фана нещо? Не. Така е добре. Мисля, че да. Още малко. Не, така е добре. Добре. Виж, изправиха се хоризонталите. Добре. Това бе. Не хоризонталите. Добре. Тук не е добре, ама... Да, и тук е добре, ето. Това ми е много странно. Прилича на чиния. Летяща някакво. Това прави. Летяща чиния. Такова някакво. Ама с какво е пълна тази летяща чиния, не се знае. С фасуль. Отивам да слагам акосените трябва. Добре, ти.
Летяща чиния пълна с фасоль. От Хасковския край, който е, знае, че фасул е зрял боб. С запръшка и така нататък. А тук по София го знаят как зелен фасул, нали? На шушулки. Това е гадно. Не харесва. Аз как ми напомни, какво мога да сготвя следващия? О, не, защо? Значи, това е може би единственото нещо, което не го харесвам за храна. А като влезнах в казармата, бяха едни такива бедни години за България тогава. И сутрин, обед и вечер ядяхме зелен фасул. Ти за това не го харесваш. Не, аз не го харесвах въобще. Аз в началото сигурно един месец изкарах на банички и на вафли. В крайна сметка почнах да ям зелен фасул, що на банички и на вафли не се издържа. Чаках с нетърпение майка ми и баща ми да дойдат, защото носеха разни филета, кебабчета, кюфтета. Те хората са промодали, че знаят, че нямаш какво да ядеш. Не, те не знаеха, аз не им казах. И най-странното е, че пред това не ядене и ядене само на зелен боб, зелен фасул. Аз бях напълнял. Като дойдоха, дали на първата седмица са дошли или на втората, не знам, на свиждане, ме подминаха, Ани. Неправилен режим на хранене. Не, точно обратното, правилен режим на хранене. По едно и също време ставаш, по едно и също време ядеш, по едно и също време тренираш. Айде. Да ядем ли? Добре. Айде да хапнем. Майстора арматурист. Ехо! Хвана тен, бе! Да. Само че тази пел ми щупи ръката. Дебела е, да. Той трябва да взимаш бигли, като минаваш покрай топлио. 21 по 21, аз утре ще кажа. Те дългите са готови, сега късите. Правим. Идвам. Видя ли как бързо е го направи? Да. Още едно късо ти остана. Добре. Ужас.
И така, върнахме това извитото над камината. Останаха си някакви фуги, ама ще ги запълня с монтажна пяна. И ще го шпаклувам, нещо такова ще направя. Тъй като е ново парчето, все тук пак ръба трябва да се дооформи. И сега ще изрежа там. Пак ще стана съм почнал да я урежа. Да. Взема ли това нещо? Добре. Но като цяло си става много добре. Сега обаче тук ще трябва някакси да измисля да сложа две парчета бял плексиглас и на самия плексиглас ще изрязвам 6 грами, за да се паснат с долу 6 грамите. И самите 6 грами ще имат фуги, които ще свети белия плексиглас. И така. Само не съм измислил как ще се сменят лампите. Все още. Трябва някак си да се сваля плексигласа и да се качва. Като си работя, си продавам тук на Lineage2. Ама нещо ме е дисконектнал. Аха. Ясно.
интернета нещо. Така, а тука... Това е много тъмно обаче. Няма достатъчно светлина. Направил съм една грешка, където трябва сега да окачвача да го преместя по-назад. Иначе не мога да сложа гипс картон. Така. Сега ще преместя окачвача.